Какво е финансовото състояние на страните от Централна и Източна Европа и къде сме ние по този показател? Отговорът ще научим от Милена Виденова, която е управител на компанията за финансов менеджмент COFAS. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Вие проведохте обзорно проучване и днес представяте резултатите си. Тук е мястото да ви благодаря, че в аванс ще дискутираме темата в нашето студио. Какви са тенденциите в най-общи насоки? COFAS ежегодно провежда проучване относно несъстоятелностите в цял свят и сега по-специално за региона Централна и Източна Европа. Така че това, което констатираме на база емпиричните данни, че има ръст, за съжаление, и прогнозата за следващата година и последващата е в тази тенденция. Ръст при фалитите и при междуфирмената задлъжнялост. Това, което се следи ежедневно, са случаите от неплащания в различни сектори на фирмено ниво. Там също има нарастване, което е съвсем реално. То е свързано с междуфирмената задлъжнялост. А по отношение на несъстоятелностите, това са вече приключените производства в различните страни. Има дата на стартиране, обявяване на неплатежоспособност и след това приключване на несъстоятелността. Тенденцията е негативна и, за съжаление, тя продължава да върви в тази насока. За целия регион ли е така и България? Каква роля? Като цяло България се нарежда този път първа в класацията. Първа в позитивен или в негативен? В негативен, за съжаление, смисъл. Ръстът е 243%. 243% е ръстът. Да, ако за 2011 година са били 390 фирми, 2012 година имаме вече 1339. При фалиралите фирми. Да, това са фирмите, които са обявили несъстоятелност. Като дял от функциониращите фирми в страната, това е 0,35%. Като общо активни фирми, ние водим 380 000 фирми. Това е един изключително висок дял. На второ място в региона се нарежда Хърватска с 174%. И разбира се, има ръст в други страни, които са водени като стабилни и с възстановяване на икономиката за 2011. За съжаление, 2012 и 2013 те навлизат също в рецесия. Това е Полша. Голямата изненада, че Полша се влошава и влиза в рецесия. Там ръстът е 21%. Разбира се, полския пазар е пъти по-голям от българския пазар. И значителен ръст има при Чехия и Словакия. Разбира се, това не може да се гледа като един отделен, изолиран показател, тъй като... Някои от факторите са общи. Да, някои от факторите са общи нали, за региона. Други фактори са специфични за съответната държава. Разбира се, срока от заявяването, стартирането на несъстоятелност до приключването, тъй като това отразяват вече приключилите, е различен за различните страни. За България по проучване на Световната банка е някъде средно около 3 години и 3 месеца, но има случаи, които са от големите несъстоятелности в България продължили 6, 7, 8, 10 години. Различна е практиката. Тенденцията обаче е налична както при несъстоятелностите, така и при случаите на неплащане между фирмите в... Тоест, ако трябва да обобщим, от общо 12 година. Държави ли влизат в региона? 12 държави влизат в това проучване. България е на първо място по брой на несъстоятелност, обявена несъстоятелност. Да, въпреки, че се казва, че има все повече нужда от повече реформи, среден срок и така нататък, това значи, че несъстоятелностите, стартирани от началото на кризата, те вече са факт, съдилищата са ги приключили. Между другото, по отношение на срока, средния срок на делата, ние не се нареждаме между най-лошите страни. Нали, нашия срок е така сравнително сравним и нали, не е най-дълъг. Има страни от региона, които са с по-дълъг срок за приключване на дело. Нас казахте 3-4 години, обичайно. Да, обичайен, примерно Унгария с по-кратък срок, 2 години, в Румъния също е малко по-бързо производството, но пък има други предизвикателства от чисто правна гледна точка, които още не са изчистени за България. Това е несъстоятелността с задна дата, което е свързано с манипулиране на данни, ощетяване на кредиторите, било то обезпечение или не. Експерти казват, че те първа ще станем свидетели на негативния ефект от този пропуск в нашето законодателство. Имаше такъв проект за промяна, но не успяха да го гласуват депутатите от предишния парламент.
За мен този проект е много важен за бизнеса, защото бизнесът е двигател на икономиката. Гледах данните вчера за износа. Износа расте, вътрешното потребление се свива. Трябват инвестиции и нова работна среда. А това касае пряко фирмите и кредиторите, било то финансови институции или дори фирма, която дава търговски. Така че прозрачността на средата е свързана с уреждането на този проблем с задна дата. И се надявам да бъде намерено решение така, час по-скоро. Да, час по-скоро да бъде предотвратено. Вашите данни на базата на каква информация се събират и за кой период имате всъщност вече резултати по отношение на междуфирмената задлъжнялост? По отношение на фирмената задлъжнялост ние следим на база на застрахованите вземания, които имаме на пазара. На българския пазар на годишна основа това са около 6 милиарда лева, които се въртят в реално време с различно отсрочено плащане от 360 до 120 дни. Така че това е реалния масив, който на ежедневна за лева за 2012 година. Това е ежедневното следене, тъй като това е част от системния подход за управление на търговския риск. Разбира се, ние следим и другите проучвания, които са свързани с бизнеса. БСК прави такова традиционно проучване. Началото на годината бяха изнесени данни. Сега очакваме публикуването на новите финансови отчети на фирмите, тъй като аудитираните до края на юни те трябва да ги подадат в търговски регистър. И там на база на вземания, начислени провизии, отписани, също биха могли да се направят емпирични анализи за това къде се намираме. Но в реалността факт е, че все повече фирми, дори големи фирми, приоритизират, бавят плащания и фирмите търсят системен подход, т.е. много по-ранно събиране на вземането, по-ранно стартиране на съдебни действия, което пък и води, ако вземането е голямо, да се стартира и несъстоятелност. Въпреки, че това е един много нежелан вариант от кредиторите, тъй като е скъп, бавен и с неголяма успеваемост. Резултати в крайна сметка. Дали се прави анализ във вашето проучване за причините за тези резултати и евентуално дават ли се някакви препоръки и някакви коментари, правят ли се? Как да се реши проблема? Както вече казах, да, има причини, които са включително на секторно, не само по страни, но на секторно ниво, веднъж за региона. За региона несъстоятелностите нарастват средно с 3,5%. Така един светъл лъч е Латвия. Нали, говоря, тя е малка икономика, но като пример, обща икономическа рамка, като намаляване на несъстоятелностите, за съжаление, това е единствената страна, където има намаляване. Чисто статистически има намаляване и в Украина, но в Украина по отношение на реформи и несъстоятелно законодателство все още има много големи предизвикателства и затова, ако гледаме чисто статистически, те намаляват за 300%, но това не отговаря. Не се дава никакво позитивно. Това не отговаря на... Ще ви дам друг пример, който е за примерно Сърбия. Сърбия също има намаляване на несъстоятелностите поради простата причина, че е излязъл държавен декрет, който се спира автоматичното обявяване на несъстоятелност. Тоест там е чисто административна причината. Това, което е за България, свързано с несъстоятелностите, е веднъж ускоряване на реформата в съдебната система, чисто като ефективно, защото ние законодателно седим доста добре, и другото, изчистването на тези възможности, които са свързани с манипулиране на датата на несъстоятелността, тъй като това е някаква пролука, която съществува в законодателството. От гледна точка на причините, за да може икономиката да тръгне напред, разбира се, има и позитивни сигнали. Автомобилната индустрия, това е проучването на Кофас Франция, където в Чехия и Словакия имат много производство, в момента се преориентира под изпълнителите към България и Румъния. Дали причината, нали, много важна е причината да не е само най-ниската цена на труда, а да имаме реформа в образованието, да предоставяме нужните кадри и да имаме шанса високотехнологични производства да ги привлечем, които се изнасят от други държави, защото тенденцията в момента, ако вземем Китай, е по
по-скоро те да стават нетен потребител и фирмите вече има много скъпо да произвеждат технологични производства в Китай и се местят в различни сектори. България също е една от тези дестинации. Тоест, сферата имаме... отново на автомобилостроенето. Автомобилостроене, обработка на метали, поддоставчици за големи концерни. Тоест, имаме реалния шанс като страна с стабилна макрорамка да създаваме нови работни места. Разбира се, да се... това са създаване на експорт, на вид експортьори, те да бъдат стимулирани, да могат да имат нужните инструменти да се развиват и растат както за научно-техническа развойна дейност, така и за финансиране. Тъй като в момента в целия регион се наблюдава свиване на финансирането, така наречения кредит крънч, отлив от финансирането поради претърпените загуби, високите рискове, се търсят само добри работещи проекти. Но има шансове, които са свързани с реформи. Разбира се, тези реформи винаги са болезнени и ние не можем да очакваме, че те ще станат за един месец. Okay. Като цяло ние, парадоксален факт, има много критики за усвояване на еврофондовете, но за региона България и дори Румъния се нареждат по-добре, има по-добра вече изградена инфраструктура, т.е. имаме реален шанс с добра стратегия комуникационна да привлечем достатъчно инвестиции в България. Какъв би бил нашия плюс? Освен казахте вие макроикономическата стабилност, когато говорим за образование, обаче това е един много дългосрочен процес. Той е дългосрочен, но може да се предвидят очакванията на бизнеса. Това, което липсва, ако целим производства и износ да се развие, е този среден ешелон от технологично добре подготвени кадри, не говоря само за инженери, които да имат практически опит и да могат веднага да бъдат готови, да бъдат мобилни в страната. Това за пак въпрос на държавна политика, ако решите, защото в голяма част образованието се субсидира и то може, аз съм сигурна от различните организации, в които бизнес членуваме, че те са поставени многократно, просто да има чуваемост и да има реални мерки. Когато се почне с малки крачки, винаги те ще ни отведат, ако са в правилната посока, поне малко напред. Така че се надявам сега с експертността, която има в това програмно правителство, това нещо да бъде продължено като инициатива. Още повече, инициатива. Че и самия бизнес дава много сигнали, конкретни идеи се предлагат за дискусия, ще видим каква част от тях ще бъдат и приложени на практика. Прогнозите, които правите вие за ситуацията в региона и в частност за България? За България прогнозата като оценка на климата остава непроменен. Много важно беше, то е А4, като страна е Б, това е средноумерен риск. Разбира се, ние зависиме от външните шокове, които биха се случили в страната. Много важно е, че се формира правителство, че няма политическа криза и разбира се, да се работи активно по привличане на инвестиции и прозрачна среда за бизнеса. Когато е прозрачна средата, по-малко бюрокрация, това привлича инвеститорите и дава възможност за работни места и за едно устойчиво развитие. Тоест ситуацията в момента у нас е тревожна, но пък имаме потенциал за справяне с част от проблемите и дано действително политиците, а и бизнесът да се възползват от тези възможности. Да, напълно съм съгласна с вашето заключение и се надявам да се възползваме от тази възможност. Но те така, благодаря много за това участие. Аз също благодаря. Елена Виденова с информация за финансовите проблеми пред страните от Централна и Източна Европа и в частност България.